Така, здравейте! Виждам, че ни дава тук, че сме на живо. Аз нямам много голям опит с тези лайфове. Имам някакъв опит, но се надявам, че всичко ще мине успешно. Така, знаете, здравейте, аз се казвам Яна и това е моята майка Емилияна. Реших да направя този лайв, за да ви споделя резултатите, които майка ми има през последните 4 месеца, откакто ползва лепенките X39. Това са лепенки, които активират стволовите клетки, най-общо казано, и всъщност ползват една интересна технология чрез нанокристали вътре в самата лепенка, задействат активирането на стволовите клетки, като причупват инфрачервената светлина на тялото. Сега ще ви покажа просто така една от лепенките, за да ги видите какво представляват. Ето това е лепенката от едната страна, от която ще, не опаковата страна, а това е от другата страна, където ще трябва да се махне всъщност тази част, да се отлепи и да се залепи на тялото. Лепенката в средата има едни влакна, които са, всъщност това са точно нанокристалите. Не знам дали се вижда така добре. Но с тези нанокристалчета всъщност причупват инфрачервената светлина на тялото и по този начин се задейства процеса на активиране на стволовите клетки. Така сега ще дам думата на мама да ви разкаже какво стана през последните 4 месеца с нея. Здравейте и от мене. Аз ще ви разкажа малко преди това. Значи от 2011 година започнаха едни болки в кръста и съответно на снимки, на лекар установи се, че имам коксартроза съвсем в начален стадий. Тогава имаше диклак от 150 мг, като вземах една таблетка, тя ми действаше за цяла седмица, нямах проблеми и нищо повече не направих за себе си. Коя година? 2011. И така, обаче, проблема си е работил. Минаха, може би, 2-3 години, болките започнаха да се увеличават, диклака започна да не ми действа и преди 2 години отидах, така ме посъветва джипито, да си направя изследване на костното вещество. И се установи с това изследване и с рентгенови снимки, че е намаляло съдържанието на костното вещество с 15%. И вече болките бяха доста много по-силни. Съответно тя ме прати на специалист, който ми препоръча проензиминтези да го пия 3 месеца без прекъсване и след това 1 или 2 месеца почивка и пак така цялата година. Значи 2 години не спирах, маса пари дадах за лекарства, като почивката, която те казваха след 2-3 месец, около месец и половина-2 почивка, продължавах с прахчета Дона, пак по съвет на специалист, 40 прахчета и да ви кажа, маса пари дадах за 2 години, не съм спирала да се грижа и след 2 години, но болките си се усилваха, нямаше резултат и след 2 години пак отидах да си направя по съвет на лекара изследване на костното вещество и се оказа, че за 2 години въпреки грижите, въпреки лекарствата, въпреки многото гелове, които съм ползвала през това време, още 3% е намаляло съдържанието на костното вещество. И лекара беше възмутен, понеже при друг специалист тогава отидех. Каза, ти никакви грижи не си полагала през тия 2 години. Това казва е страшно много. Минус 3%. Той ме гледа с възмущение, аз пък него също за възмущение, защото знам какво съм направила, колко пари съм издала и да ми каже, че никакви грижи. Както и да е, бях си загубила съна, пък 2013 година ми се случи нещо много сериозно в живота. Разделихме се с съпруга ми, което много тежко го изживях. Изпаднах в една много тежка депресия, от която цели кичури коса почнаха да ми падат. И тази депресия ме държа минимум 3 години. Цели кичури коса просто падаше. Това нещо тук ми беше темето абсолютно голо. И сега от 6 ноември миналата година съм тук
в Англия при дъщеря ми. Извинявайте. Извинявам се, да, и аз... И тя ми разказва за тия лепенки. Да ви кажа честно, от началото, като ми показа къде го сложи. Лепенката? Да. И като ми показа това, това нещичко, такова едно мъничко, беличко кръгче, ние казахме ли, че въобще му нямам никакво доверие. Обаче, понеже на нея и вярвам на 100% и тя ми гарантира и започна да ги ползвам както трябва, нали, както тя ми е казала, 12 часа с него, после 12 без него, после пак и така, от 6-7 ноември миналата година. И съм учудена, значи това за 3-4 месеца резултатите са невероятни. Не само, аз не носих, чакай, искам да кажа, носих си лекарства за съня, които ми свършиха, аз и друг път съм го казвала и бях изпаднала в паника, че как ще спа сега, защото без лекарства пък и не можех да спа. Значи, откакто почнах да ползвам тия лепенки и откакто ми свършиха лекарствата, нямам друг изход, викам си каквото такова. Спа на обяд, ако щете ми вярвайте, минимум час. Вечерка си легна към 11, цяла нощ си спа, буда се по някое време и пак се заспивам без проблем. Това е едното. Фърлих бастуна. По стълбите едвам слизах тук до горния етаж и обратно. Сега нямам проблеми. Даже после тя, ако иска, за да видите поне нещо, което мога да докажа, как слизам по стълбите. Освен това, болките изчезнаха, значи хода без бастун. Това е невероятно. За 3-4 месеца такива резултати, каквито само с една лепенка, каквито за 2 години с толкова много пари и толкова много мазила и лекарства, никакъв резултат, даже на обратната. Освен това, тук ви казвам, че беше голо. Сега гледам, че темето ми е почнало някакви мъхчета, такива да израстват. Имам надеждата, че ще ми се оправи още повече, нали? Ногтите ми се оправиха, кожата на лицето ми изсветля. Ногтите, аз много години не съм си пускала маникюр, защото ми се чупеха, закачаха ми се, ги изрязвах в дъно. А сега са толкова твърди, нали, мога да покажа. Никога не ми е било приоритет ногти и коса. Приоритет ми беха болките, слава на Бога. Бог да благослови хората, които са ги измислили тия лепенки и нея, че е стигнала до тях да разбере лечебните им свойства. Просто смело препоръчвам на всеки, който има здравословни проблеми, било с сън, било с костите, с такива болки, да опита, но да не очаква резултат по-рано от 1 месец, защото при мен резултата дойде началото, може би, на 2-я месец, до тогава си ги слагах, защото тя настояваше и защото и вярвах, нали. Но истинският резултат, който усетих, беше 2-я месец. И друго, какво да ви кажа, преди молех Господ, само това, преди молех Господ да... Почти всеки ден му вика: Господи, прибери ме, Господи, това не е живот, всеки ден, като охлюв да пълза до туалетна, докъдето иде другаде. Извинявайте още веднъж за тази слабост. А сега вече не викам: Господи, прибери ме. Сега си планувам. Планувам си остатъка от живота да съм по-щастлива, по-радостна. Как се прибира в България, какво ще е с приятелки и така нататък и така. А можеш да плануваш, когато си здрав, когато си болен, се въртиш в омагьосан кръг и се чудиш как да излезеш от това състояние. И така, да много повече хора чуят, най-вече за да се отърват. Това е много страшно да боли нещо и да няма... Ето, за мен спасението е в това нещо. Майко, може ли невероятно, да но факт. Извинявам се много. Искам да те попитам нещо за кръвното налягане. Ами, за кръвното, да, но то са много нещата, кое по-напред да кажа. За кръвното също пиех таблетки, които ги свърших. Тук съм вече от 6 ноември, ето днеска, 1 март, колко месеци съм тук. Това, което се бех планувала да си взема, ми свършиха и за кръвно, и за сън, и фамотидин за стомаха. За кръвното, като ми ги свършиха, тук е много сложно. По лекари, пък той да прецени, пък тогава да ти изпише рецепта и
казах на малката ми дъщеря, която е в България, да ми прати, но докато да ги прати, аз останах много време без 3 седмици, без лекарства за кръвното. И като няма да пия, естествено, обаче па нищо ми нямаше. Нямаше никакви признаци, нямам апарат да си го меря кръвното, но преди, когато си бех в България, там си имам апарат и като ме боли глава на едно определено место, знам, че ми е високо, дигнало ми се кръвното, нали? Меря с апарата, да, 170 да речем на 100. Тук като няма, обаче няма признаци, не ме боли глава, нищо ми няма. Да. И така и за кръвното, и за много други неща действат. Да. Мерси, миличка, много. Това просто исках да споделя с вас директно от източника, защото промените, които наистина тя преживя през последните 4 месеца, са уникални, удивителни са просто. Също така само бих добавила накрая, че тя е инвалид с дясното ухо от 25 години. Има спукано тъпанче и всъщност това нещо и предизвикваше нещо като гной да й тече от ухото, което я караше всяка сутрин и всяка вечер да го чисти. И 2 пъти на ден се чисти ухото. Тази течност имаше и някаква миризма, създаваше и много дискомфорт, нали, притесняваше, залепваше и цялата коса тук около ухото, притесняваше се да прегърне децата, да се наведе към някой, да не би да мирише, да не би да я... Но всъщност, откакто ги ползва тия лепенки, и това нещо спря да й тече, защото лепенките активират стволовите клетки и всъщност ти привеждат състоянието на цялото здраве, на тялото ти го привежда в едно организмът ти става по-млад, по-здраво ти работят вътре системите. И всъщност ухото спря да й тече, тя се успокои в това отношение, сега 2 пъти в седмицата я го почисти, я не, от 2 пъти на ден, нали, което е голяма разлика и вече няма този дискомфорт за косата, да се притесни, да се доближи до някой и така нататък. Това исках да ви споделя, затова се включихме днес така на живо. Наистина правете информирани избори. Не е панацея, не е нещо, което е решение за всичко, но е изключително ефективно средство в проблеми, в тези области, в които майка сподели, в ставно-мускулни болки, ставната система, кожата, косата, ногтите, безсънието, изобщо начина, по който се движиш, тя просто много по-спокойно ходи, излиза на разходка. За заключение само искам да добавя няколко неща относно това лепенките, как се ползват, колко струват, как пристигат. Също така, ако имате някакви коментари или въпроси, можете да ги пуснете тук отдолу, докато тече лайфа. Ще мога да ви отговоря веднага. Аз не мога да видя точно кой гледа в момента. Виждам, че има хора, които са на линия в момента, но не всички могат да ви видя. Но ако имате конкретни въпроси, пишете ги там отдолу, ще ги погледна, ще ги видя и ще мога да ви отговоря. Относно самите лепенки, ето ги как изглеждат. Това е лепенката X39 или на английски им казват X39. По средата има наночастици. Виждате ли то самото кръгче? Се забелязва, че по средата е по-плътно. Това са нанокристали, които отразяват инфрачервената светлина на тялото. Да, и по този начин задействат процеса на активиране на стволовите клетки в организма, чрез инфрачервената светлина на човешкото тяло и чрез топлината на човешкото тяло. Тези лепенки идват в едно такова пакетче, което е в едно малко по-голямо пакетче, ето от този тип. Като вътре също така в самия плик ще имате, когато поръчате, ще имате и информационни материали. Компанията ползва DHL за доставка и за работа, които са номер 1 в света. Няма загубени доставки и няма притеснения. Над 100 държави работи компанията, така че на много малко места по света не може човек да си поръча. При всякакви въпроси, каквито и да са те, ще се радвам да мога да ви отговоря. Това наистина е нещо страхотно. Няма странични ефекти, няма метали, няма магнити, няма
не взимаш нищо през устата, нали, не през стомаха, да ти навреди по някакъв начин, не. Просто използва топлината и инфрачервената светлина на човешкото тяло, като се пречупва през нанокристалчетата вътре в самата лепенка. Това беше от нас за сега. Надяваме се да сме били полезни и ще се радвам, който има въпроси да ми пише. На линия сме за вас. Искам да ви кажа, че майка много се е амбицирала да популяризира тия лепенки в България. Вика, като се отида и аз ще се регистрирам, вика, и ще ги предложа на мои приятелки, всички страдат от такива неща. Те са все на моята възраст и си имат проблеми. Щом на тия години, нали, се появи желание такова, съм много щастлива. Искам да ви кажа, че тя, когато дойде, беше много тревожна, много негативна и много притеснена изобщо за всичко. Сега в момента има едно настроение, така съвсем свежо, шегува се. Много отдавна не съм я виждала да има този негативизъм, нали, който по принцип като те боли, може да се смееш и да се радваш на какво? На болка, като има непрекъснато. Да. Така, това беше от нас. Чао! Честита баба Марта на всички. Чао!